Здравейте, приятели от мене. Ние по принцип, които сме от България, много се гордееме. Знаете ли защо? Видяхме чужбина, видяхме Германия, видяхме еди къде. Ама никой не се сеща откъде и тръгна. Че 2 лева ни беха златни хора и коритото ни беше златно. Сега видяхме Англия, Германия, Италия, Гърция, Кипър и така нататък. Станахме хората с големо самочувствие. Много големо самочувствие станахме хората, приятели. Много големо самочувствие. Ама никой да не забравите това. Ето това 2 лева и златното курто, как се къпахме. Никой да не го забравя това. Тут откъде е тръгнал и тогава се прави големо самочувствие. Но защото аман вече от такива хора, къде са с големо самочувствие. Много. Аман от такива хора. Този клип го правя за големето самочувствие хората в тиктока, където живеят с големо самочувствие. Видяхте Англия, видяхте Италия, видяхте Германия, Франция, Португалия. Там отидех по държави и станахте големо самочувствие. Показахте си яненето, пиенето. А защо не се показвахте преди години къде се къпехте? Преди години къде се къпехте от коритото? Не, че нямам баня, имам баня, но този клип го правя за караланките, където с големо самочувствие, с них не може да се говори. От големо добро утро са. Да. Забравиха как се къпаха от коритото, 2 лева ни беха златни. Видяхме Англия, мамо. Станахме англичани. С нас не може да се ядем, с нас не може да се говори. Ние големо добро утро станахме заеди хората. Ужас. Направо нямам думи за нашите хора. Освен в тиктока. Нямам думи. Така че никой да не забравя 2 лева и златното корито. Ето как се къпехме, как си перехме дрехите. Да, откъде сме тръгнали. Да не забравяме. Видяхме чужбина, променихме се. Да. Но един ден ще се прибереме пак в България. И пак ще почнем коритото. Пак ще почнем вересиите. Пак ще почнем да вземем пари с лихва. Ще почнем спокойно. Ще дойде този ден. Когато германците, англичаните няма да ни искат. Айде откъде сте дошли, оттам се връщайте. Махайте се от Англия, от Германия, от Кипър и откъде да е. Да, приятели. Сега мога да ви кажем чао от мене и приятно изкарване в тиктока. Па не бъдете с голямо самочувствие. Не бъдете. Клипа беше до караланките. Този клип, къде го направих. Защото виж ми къща, виж къде живея, виж какво имам, каква баня. А защо не показвате преди години как се къпахте в коритото? Защо това не го показвате? Това сте го преживяли, изминали. Но сега сте други хора. Тия пусти времена. Малко пари да видим, хората се променяваме. Отиваме в чужбина, ставаме други хора. Но забравяме мизерията ти, глада ти, как се пишехме. Забравяхме коритото и 2 лева. Браво, хора. Продължавайте така. Продължавайте. Аз сега ви показвам лека вечер и чао от мене. Чао, чао.